едно право на отговор. Много бързо ще ви припомня за какво става въпрос. Писал ни е Чавдар Трифонов. Той е кандидат за кмет на Варна на коалиция Реформатори и Патриоти. Решението за Варна. Защо ни пише и какво го е възмутило? Сутрешния блок на Здравей България по Нова телевизия на 18 септември, в петък, председателят на парламентарната група на ГЕРБ и заместник-председател на партията Цветан Цветанов изрече твърдения, които не отговарят на реалността и които оставиха впечатление от аудиторията за неоспоримост. В предаването Цветанов заяви, че на последните местни избори във Варна, които се състояха през 2013 година, кандидатът на Бареков и Цветан Василев е бил Чавдар Трифонов. За да не бъде подвеждана аудиторията, ви настоявам да стане ясно следното. За частичните местни избори, проведени на 30 юни 2013 година, се явих като независим кандидат за кмет. Може ли да изкараш снимка на Чавдар Трифонов? Ето го, той седи и те наблюдава, докато четеш правото му. Ще се опитам едно към едно да прочета текста. Кандидатурата ни беше издигната от инициативен комитет и подкрепена от 9 партии. Тук са изброени ДСБ, НП, Синьо единство и така нататък. НДСВ също. Що се отнася до Цветан Василев, държа да заявя, че не го познавам. Не съм се срещал с него по лични или служебни въпроси, нито имам отношения, кредити, сметки, депозити в КТБ, което може публично да бъде проверено. Не съм и няма как да съм кандидат и на Бареков за частичните местни избори във Варна поради няколко неоспорими факта. Първо, партията на Бареков България без цензура е учредена на 25 януари 2014 година, т.е. половин година след частичните избори. Второ, по време на частичните местни избори журналистът Бареков отявлено подкрепяше независимия кандидат за кмет на Варна Христо Бозов. Това мисля, че всички си го спомняме. Едни предавания бяха по TV7 в подкрепа на този човек, който последствие стана председател на градската структура на ББЦ във Варна. Пише Чавдар Трифонов. За редовните местни избори на 25 октомври 2015 година съм издигнат за кандидат кмет от коалиция Реформатори и Патриоти. Решението за Варна в тази политическа формация официално влизат Реформаторския блок, ВМРО, БНД, Коалиция Народен съюз, Обединени земеделци, НДСВ и Български демократичен форум. Повторната употреба на едни и същи лъжи в национален ефир от господин Цветанов не е случайна и явно се прави с цел да манипулира аудиторията. Там, където свършват политическите аргументи и започват политическите манипулации, казва Чавдар Трифонов, като по този начин отговаря на Цветан Цветанов, който очевидно не за първи път обяснявам това, което обяснява.